Философията на йога от Геше Майкъл Роуч и Кристи Макнали. Какво е това? Писалка, естествено. И писалката себе си ли е? Да, разбира се. Себе си сама по себе си, като всички други неща, потвърди той. Ето това е. Вие го направихте точно в този миг, казах аз. Какво направих? Попита той, като се оглеждаше наоколо. Преобърнахте го. Преобърнах го. Вашето съзнание го преобърна. И мъдреца казва в самото начало на своята кратка книга за йога, може би в най-важната от всички важни строфи в тази великолепна книга. Той казва: йога значи да се научиш да спираш съзнанието, което преобръща нещата наопаки. Не разбира. Аз се разсмях, както не се бях смяла от месеци. Поне на този свят все още имаше малко магия. Скочих към прозореца и погледнах към земята на 1,5 метра по-долу. Там стоеше огромна черна крава, проточила врат към едно рехаво дърво манго до стената. Тя се опитваше да го освободи от последните му няколко зелени листа. Още веднъж, това е писалка. Самата тя. И сама по себе си. Как иначе? Наблюдавайте, казах аз, защото именно това ми беше казала и Катрин. Елате, подтикнах капитана. Двамата застанахме един до друг и се наведохме през прозореца. Аз погледнах отстрани тъмните му черни кадрици и интелигентните му черти и внезапно осъзнах, че той много прилича на баща ми. Сърцето ми се сви. Почти 3 години. 3 дълги години не съм виждала семейството си. Цък, казах на кравата. Тя вдигна муцуна и размърда несигурно увисналите си уши. О, нищо няма да ти направя, продължих. Ето, още нещо за хапване. Протегнах и хубавата нова зелена бамбукова писалка на капитана. Той вдигна вежди и започна да си отваря устата, но беше късно. Нейният огромен лигав език за секунда обви бамбука. Последва хрупане, преглъщане и после тя ни хвърли един неизбежен, уморителен поглед за още. Хвърлих и още няколко листа и бързо поведох капитана обратно към писалището. Извадих още една писалка от делвата на пода и я вдигнах към него. Още веднъж, какво е това? Писалка, настоя той, но вече малко оправдателно. Самата тя? Самата тя. Сама по себе си? Сама по себе си. Значи и за кравата също е писалка. Капитана изглеждаше малко объркан. Той погледна към прозореца и облиза устни. После рече неуверено: не мисля, че можем да кажем, че е писалка за кравата. Не смятам, че тя я видя като писалка всъщност. Напротив, изревах аз, като се опитвах да имитирам изражението на Катрин в същият
онзи момент. Лицето и стоманените очи, толкова чисти, че почти можех да се разплача. Не е ли вярно, че тя я вижда? Видя я като нещо различно, напълно различно. Не е ли вярно, че тя я видя като нещо за ядене? Да, предполагам, запъна се той. Предполагате? Кажете го, признайте го. За кравата това изобщо не беше писалка. Да, струва ми се, искам да кажа, не, права си, имаш пълно право, призна. Значи, вие я виждате като писалка, а тя я вижда като нещо за ядене. И кой е прав? Кой от вас двамата е прав? Писалка ли е или нещо за ядене? Кое от двете е всъщност? Настоявах аз. Той изглеждаше объркан за момент, но после отговори малко по-уверено. Не мисля, че можеш да кажеш, че някой от нас двамата е прав в действителност. На кравата изглежда по един начин, на мен по друг. Предполагам, мога да кажа, че какво е тя, зависи от това кой я гледа. Завърши и ме погледна, за да види дали одобрявам. Обаче нямаше да се отърве